Здравейте, сега ще обясня какво е това интерактивна телевизия. При нея телевизионните зрители могат да вземат директно участие в предаването, което гледат, могат да изразяват своето одобрение или неодобрение, могат да участват в анкети и така да споделят своето мнение, могат да споделят със свои приятели предаванията, които гледат в момента. Дистанционните на съвременните смарт телевизори имат тези 4 цветни бутона, чрез които може да се навигира в тази система. С зеления бутон изразявате одобрението, харесвате това, което гледате в момента и когато го натиснете, виждате как вашия вод директно променя вотът на зрителите. Жълтия бутон е бутона за неодобрение. Анкети. Може да участвате в анкета, която е изготвена от самото телевизионно предаване. Тук има такава, която участвате в този таблет и избирате какво е вашето мнение за темата, която се дискутира в момента. С синия бутон на дистанционното вие може да споделяте това, което гледате в момента с приятелите ви в социалните мрежи, в Facebook, Google+, в Twitter. Това нещо ще излезе на техните екрани. Това съобщение. Червеният бутон служи за влизане в главното меню. Виждате няколко от опциите, които са достъпни през него. Първата от тях е интернет телевизии. В интернет има много телевизии, които се стримват в реално време с високо качество. Може би не са част от вашия пакет с канали, които сте си платили. Може да ги гледате през хибридната телевизия. Избирате си телевизионен канал. Той изчаквате да се зареди. С жълтия бутон можете да го направите на цял екран. Вършите се с бутона Back. Интернет радиа. Както телевизия, така в интернет има много интернет радиа, които може да слушате. Избирате си желаното от вас радио. И слушате. Ако от самото радиопредаване са изготвили анкета или класация, в която може да гласувате, тя ще бъде достъпна и тук. С бутона Back се връщате на главното меню. В менюто преса може да си избирате новините от няколко електронни издания. Да речем, докато гледате сутрешния блог, можете да направите преглед на печатането. Избирам се едно електронно издание, където съм си новина и връщаме се от бутона Back. Системата за хибридна телевизия предлага възможност за гледане на филми по поръчка. Те са достъпни през това меню, разделени са по жанрове. Тук ще са достъпни както безплатни, така и платени филми. Платените филми може да гледате, като се регистрирате в системата. На вашия номер, който сте регистрирали, получавате съобщение. Заплащате филма с SMS. Въвеждате кода в системата и той автоматично се стартира. От настройки може да променяте начина, по който използвате хибридната телевизия. Тя разполага с система за известяване. Тук избирате дали желаете да виждате съобщения от местните власти за бедствия и аварии. Може да виждате съобщения за кабелния оператор, за неплатена сметка, за някаква новост, за нови филми. В меню регистрация тук въвеждате телефонния номер, през който всъщност ще изпращате SMS-и. Задължителните полета са мобилен оператор и вашия телефонен номер. Останалите не са задължителни. След като го въведете, отивате на бутона Изплати, натискате бутона OK и данните ви са записани. Ако искате да ползвате услугите на хибридна телевизия
телевизия BG TV. Свържете се с вашия кабелен сателитен или FM оператор. Благодаря.